Инвестиции в изследвания, подкрепа към малкия бизнес и развитие в образователната система. Това са част от факторите, които трябва да влияят при определянето на бюджета на Европейския съюз след 2020 година за регионите. В конференция в рамките на българското европредседателство от Европейския комитет на регионите и Националното сдружение на общините обсъдиха многогодишната финансова рамка на общността. Вицепремиерът Томислав Дончев беше категоричен, че кохезионната политика е от ключово значение за развитието на Съюза и отделните страни членки, а проблемите в регионален план трябва да бъдат решавани с общи решения. Все още разликите в развитието на отделните региони са над 10 пъти. Възражда се тенденцията богати региони в различни държави членки да коментират, да се зараждат политически инициативи, които искат отделен. Нито един от общите проблеми не може да бъде решен с сепаративно решение. Дончев подчерта, че Европа съставлява 1/4 от световната икономика, въпреки че населението на Стария континент е едва 7% от общата популация. Председателят на Европейския комитет на регионите Карл Ламбертс подчерта, че една от заплахите с приемането на новата финансова рамка на Европейския съюз е централизирането на средства по социалния фонд. Така неразвитите райони ще останат с по-малко европейски средства. Оказа се, че има намаление за кохезионната политика с 10-15 за ОСП. 20% са урязаните средства за селските райони. Това няма да спомогне за доброто развитие на тези райони. Като пример за успешно реализирани средства по кохезионната политика в миналото, беше дадена българската столица, където за миналия програмен период 2007-2013 година са вложени 3 милиарда лева по проекти, свързани с подобряване на транспорта, инфраструктурата и околната среда. Най-големият от тях – Завода за механично-биологично третиране на отпадъците работи и допринесе за това отпадъците на София да превърнем от проблем в ресурс. За подобряване на околната среда приоритетен в столицата е проектът за развитието на най-екологичния градски транспорт – метрото. От изграждането на третата линия, чието европейско финансиране е в размер на 320 милиона лева, ще бъдат спестени 90 тона вредни емисии годишно. Конференцията за кохезионната политика в финансовата рамка на Европейския съюз след 2020 година ще продължи и в петък.